Малко след 7 и 10 в началото на новата работна седмица. Вие сте с сутрешния блок на BTV. Поглеждаме сега към висящите въпроси около казуса, свързан с обира на инкасо автомобил в Благоевград, при който за съжаление беше прострелян охранител. Все още не се знае каква е открадната сума и как точно са действали извършителите. Знаем обаче, че беше открито пожарен автомобил на 90 км от мястото, където беше извършен криминалния инцидент. Близо до Малобучино, пожарен автомобил. Има ли връзка между двете? И как фирмите, които се занимават с подобна дейност, обезпечават сигурността на своите служители? Разговор предстои сега в предаването. Радослав Христов, който е главен секретар на Националната асоциация на фирми за търговска сигурност и охрана. От него ще се опитаме да разберем повече за организацията на работа на фирмите, които охраняват инкасо автомобилите и техните служители. И на база на това, което всички знаем, има ли той вече представа какво точно се е случило? Добро утро, господин Христов. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. От това, което всички гледаме по новините, четем в информационните сайтове, какво се е случило при обира на този инкасо автомобил? Може ли да си представите вече, изяснихте ли си за себе си, кои са тези пропуски, които са позволили да се стигне до там? Това, което се е случило там, е предмет на разследване от разследващите органи. Това е полиция и прокуратура. Подробности аз не съм запознат с тях. Знам това, което вие съобщавате по медиите. Причините за това, което се случва не за първи път, въоръжени обири на инкасови автомобили, е вследствие на увеличаващия се престъпен контингент, който върлува в България, за съжаление. Войната в... По информация на BTV става дума за хора, които са били въоръжени с автоматично оръжие, по всяка вероятност автомат Калашников. От друга страна си позволяват и да запалят и да опожарят автомобил, замитайки следите. За професионалисти ли говорим? За съжаление не ви чувам. Дали говорим за професионалисти на база на наличната информация, която знаем? Това, което ние знаем е, че охранителите са изпълнили своите задължения, така както са им разписани от Закон за частната охранителна дейност и в съответните наредби, издадени от Министерството на вътрешните работи. За съжаление, единия от охранителите е пострадал и в момента това, което знаем е, че се възстановява до известна степен в Военно-медицинска академия. Не би трябвало това да се случва. Това говори, че самите въоръжени престъпници са постъпили така, не както е традиционно при тях да не използват оръжие. Това, че са използвали оръжие, говори за тяхната по-ниска професионална подготовка или как да знаете. Добре, а вие споменахте наредбите. В тези наредби пише ли колко души трябва да охраняват един автомобил и съответно сумите, които се превозват в него? Един автомобил, както е по закона и по наредбата, трябва да се охранява от двама души, минимум двама души, като един е водач на автомобила, шофьор, и другия охранител. Шофьора не трябва да напуска автомобила си. Автомобила трябва да е с работещ двигател. А втория охранител пренася съответните касети с парични средства, когато зареждат банковите банкомати на банка. Защото в случая знаем, че поне трима души са нападнали въпросният охранител и са имали числено превъзходство. Не трябва ли повече хора да охраняват големи суми пари? Ние доста сме коментирали този въпрос, колко души трябва да охраняват един инкасов автомобил.
европейската практика и нашата практика българската показва, че не е необходимо да се увеличава броя на охранители. В момента се разглеждаме един нов закон за допълнение и изменение на закона за частната охранителна дейност, който предстои да влезе в пленарна зала на Народното събрание за приемане. И в него е предвидено при суми над превозвани от инкасови автомобил над 5 милиона лева, инкасовият автомобил да се съпровожда с друг специализиран автомобил на охранителната фирма, в който също да има двама души. А защо според вас това не е първия обир? Поглеждайки назад през близките години, виждаме примери за още такива, все неразкрити. Защо никога не разбираме кой го извършва, макар че никога не е съвсем коректно, защото имаме примери за човек, който излежава присъда. Така е, права сте. За съжаление, разследващите органи трудно стигат до реалните извършители. Това е техен въпрос, това е въпрос, който трябва да поставите на тях. Защо не успяват все пак да разкрият тези престъпници? Има една причина, която не позволява този начин на обири да бъде прекъснат или да бъде поне намален. Това е, че в България инкасо касетите, в които се съхраняват паричните средства и се пренасят към банкоматите и от банкоматите от охранителните фирми, не са снабдени с устройства за умъстиляване на парите. При насилствено отваряне на тези касети. Ако това се случва, което е практика европейска и което е желателно да бъде направено и при нас, тогава тези обири ще бъдат безпредметни, защото при насилствено отваряне на касетата парите се умъстиляват и стават неизползваеми. А защо при нас не се прилага тази практика, която казвате, че обичайна за европейската сигурност на охрана на тези пари? Нашата асоциация от години наред предлага този вариант да бъде прият и в България, но това зависи от собствениците на касетите, с които се пренасят тези пари, а това са българските банки. Те би трябвало да направят един допълнителен разход, за да снабдят всяка касета с такова устройство, за да се прекъсне тази практика. Благодарим ви, господин Христов. Много интересно беше това, което ни казахте на финала. И както народа казва, ефтиното излиза скъпо, когато спестяваш пари от сигурност и охрана в дадени моменти, то после ти излиза